Здравейте, уважаеми телевизионни зрители, здравейте, приятели на предаването Среща. Днес ние отново идваме във вашите домове с желанието да донесем свежест, Божието присъствие и усещане за Божия благодат в душите ви. Останете с нас, защото ще имаме привилегията да посрещнем един много интересен гост в нашето студио. Предаването Среща гостуват най-различни хора. Малки, големи, с голяма или с по-малка вяра, но всички са обединени от една сила, която носят в себе си. И това е силата на Божията любов. От познанието на Божият Син, Господ Исус Христос. Ние имаме, като вярващи хора, задачата да разпространим тази любов колкото се може по-нашироко и по-надалече, за да може хората, които не познават Бог, да се заинтересуват от Неговото отношение към тях. Днес в студиото на Българска християнска телевизия, предаването Среща, имаме един много специален гост. Специален за това, защото е посветил живота си, настоящето си, бъдещето си, да довежда до краищата на земята знанието за Божията любов. Той е пастор и ръководител на една голяма деноминация, която в последните години набира скорост за своето разширение из България и в чужбина. И това е главният пастор на църкви Ново поколение, България и чужбина, пастор Пламен Солов. Добре дошъл в студиото на Българска християнска. Здравей, Благо! Удоволствие те видя отново. Да. Заедно с теб ние имахме една бойна задача, поставена ни, смело мога да кажа, от главния началник, от Великия Бог, да слезем до поколението, което днес населява София и България, за около 3 години с веста за Божият Син и за принципите в християнския живот. И то беше по един много интересен начин осъществено, с един много интересен език, който в повече случаи не се припокриваше с църковните схващания за терминология. Липсва ли ти, защото от известно време ние не сме правили предаване? Благо, много ми липсва правенето на телевизия, правенето на телевизионни предавания. И няма да забравя, когато ти ме предизвика в самото начало. Спомниш си, че аз дойдох до тебе, казах, искам да мислил съм си за телевизия и ти каза, виж какво пламе, желязото се кове, докато е горещо. И аз се мутах, не бях сигурен и няма да забравя колко силно бях предизвикан. Ти каза, сега е момента, сега е отворената врата, ако сега не влезеш, няма да влезеш. И връщам се назад и искам да ти кажа, благодаря ти, че не ги остави така нещата, аз да ги решавам кога да станат. Но ме предизвика да направя стъпка. И това е което Библията казва, нали? Вярата е действие. Има ли отворена врата? Използвай я, действай. Така че няма да забравя каква роля изигра ти да ме предизвикаш. И големия... А беше предизвикал мен. Да, и големият труд, като се върна назад, си казвам, колко усилия вложихме и най-хубавото, че не бяха на празни, Благо. Не. Не. Аз, между другото, ти знаеш, но за нашите телевизионни зрители искам да припомня, че това предаване продължава да се излъчва в поднебесната. Да. Чрез сателитно излъчване в румънският сателитен телевизионен канал Алфа и Омега. И всяка седмица това предаване носи светлина на българоговорящи. Както там, така и в... Ние не знаем докъде могат да стигнат тези възможности. Аз вярвам, че то ще продължи. Липсва ли ми? Много ми липсва. И си мисля, че в времето, в което живеем, където хората седат буквално пред телевизионните екрани, пред компютърните екрани, начина, ако Христос днеска беше на земята, сигурно нямаше да прекара толкова време да върви по земята и да обикаля градове и села, може би ще да прекарва много време
да седи пред телевизионната камера и да говори от нея. В студиото, да. Ами, аз съм сигурен съм, че ще да използва точно това, което хваща вниманието на хората. И днеска е телевизията, днеска е интернет. И аз си мисля, че ние имаме послание. Посланието седи в църквите, или мога да кажа заключено между четирите стени на църквите, и трябва да излезе. Защото ние имаме какво да кажем. И не само имаме какво да кажем, и Бог има какво да каже чрез нас. Аз съм сигурен, че тепърва Бог ще ни даде възможност за развитие на това нещо. Ами ти си пионер. Винаги бил. Да. Във всичко, с което се захванал. И телевизията е нещо, което аз знам, че гори в твоето сърце с невероятен огън. Това е. За мен също винаги е било вълнение да говоря с теб по телевизионните въпроси. Защото малко са хората, които схващат изключителната важност и зависимостта на Евангелието, особено в нашата страна, от телевизията. Абсолютно. И аз искам нещо друго да кажа, Благо, което аз си мисля. Има ниша, която не е запълнена от това, което в момента се сервира по телевизията и по медиите в България. Има духовна ниша, която седи празна. И някой път ние си мислиме, добре, нали, имаме ли аудитория, има ли пазар за християнска телевизия, за християнски предаване. Аз бих казал, даже на ум не ни идва къв пазар има, защото това е една област от живота, която ако в други страни по някакъв начин е докосната, дали чрез някакъв вид медийни програми, в България не е. И единствено да разберем колко е голям пазара, колко е голям глада, колко е голям жаждата, е да направиме, да хвърлиме, дето се казва, като рибар да говориме, да хвърлиме плувката и да видим какво има отдолу, под водата. Ние вече имаме някакъв вкус на рефлекса, на публичния рефлект на медията, на християнската медия. Ние знаем с теб как хората срещаха в София. София е голям град. Хората са малко по-затворени, може би, в това отношение. Но ти срещаха и казваха: пасторе, слушахме. Много интересни неща говориш. И това е един, как да кажа, това е един знак. Термометъра, че, да. Абсолютно. Това е барометъра. И определено считам, че хора, които като теб има какво да кажат, могат да го кажат по такъв начин, че да бъдат много близки до публиката и аудиторията, ще бъдат употребени в това отношение. Сигурен съм, че е така, Благо. Абсолютно съм сигурен. И дето казва Библията, да не подценяваме на малкото начало. Мисля си, като започвахме църкви, като раждахме деца, като се, нали, започвахме нашите бракове. Това е посвещението в постоянство, след като започнеш нещо. И растеш, Бог го благославя, той се развива. Така че, нали, аз лично винаги съм си казвал, нали, може би това ни липсва, това ни липсва, трябва да започнем от тук, от там. Но дай да не подценяваме дните на малкото начало. Ти дойде, когато беше в самото начало на твоето служение. 1992 година. Беше навъртял известно време в служение самостоятелно. Но ти дойде в моя офис на мисия за християнска посвета. Спомням се, в Ямбол. Да. И на един стар цветен телевизор аз пуснах на едно видео части от евангелизациите, които правихме тогава с мисията по цяла България. И там хиляди хора, десетки хиляди, по площади, по стадиони. И няма да забравя твоята реакция. Няма да забравя твоята реакция. Ти се развълнува, разпали се, стана, започна да говориш на чужди езици, започна да се молиш. И се обърна към мен и каза: ти мислиш, че това, което правиш тук, е нещо много голямо. Но Господ говори, че това е нищо с това, което ще дойде. И ако днес аз ти говоря, че в България ще има съживление и
то ще надмине очакванията и прогнозите на всички богослови и деноминационни лидери, ти няма как да ми опонираш. Защото тази информация първо дойде чрез тебе. Ти вярваш ли в духовното пробуждане, в новата вълна в България? Виж, благо, аз нямам алтернатива да не вярвам. Защото не мисля, че има друга надежда. Има друг път за благословение на една нация, освен да почете, да признае господството на Бога над нея. Не случайно Библията каза благословение он е народ, чийто Господ е Бог. И не говоря за някакво религиозно такова, ние сме християни, нали, аз имам моите, нали, белези, роднински връзки, не. Говориме наистина да признае една нация в сърцето си, че Бог владее в царството на човеците. Да потърси неговата помощ, да се подпре на него. И Бог е адекватен Бог. Нали, казвам, естествено, че той е едно. Бог може да помогне на брака ти, Бог може да помогне на възпитанието и на деца, Бог може да помогне на управлението на нашата държава, Бог може да напътства, насочва и благославя нашата държава. Така че естествено, че имам тази алтернатива и си мисля, че рано или късно облака на заблудата може да бъде преместен и светлината на Господа може да осияе. В познание за Него и глад за Него. Аз мисля, че всеки човек дълбоко вътре в себе си носи глад за Бога. Аз мисля, че ти ще бъдеш употребен с голяма сила поради това откровение, което носиш в сърцето си за събуждането на народ и поради това откровение, което носиш, че това ще стане до голяма степен чрез телевизията. Да, да. Но само в духа на това, само да кажа още нещо за позитивния поглед към бъдещето. Абсолютно го имам. Аз мисля, че Христос го имаше. Казва, всичко съдейства на доброто на тези, които любят Бога и са призвани според Негото намерение. Но само това ще кажа. Моят брат, кръвен брат, завърши семинарията. Той е православен. Аз винаги казвам свещеник, защото си мисля, който е завършил и свещеник, но тук аз съм свещеник, просто съм завършил. И си спомням веднъж какво ми каза той. Каза ми така, чуме да казва, аз казах вярващите и там са невярващите. И така, брат ми, няма невярващи, всеки е потенциално вярващ. И си спомням, така бях докоснат от тия думи, защото си казва, зависи как гледаме на света. А Бог ни е създал за себе си. Така че всеки е потенциално вярващ. Всеки носи в себе си вътре глад. Въпросът е този глад да бъде събуден. И като говорихме за медиите, аз имам, че във времето, в което живеем, пак ще кажа, хората прекарат повече време пред телевизионни екрани и пред компютъра, откъдето и да е другаде. Просто липсва, има една ниша в България, в която липсва духовната алтернатива, библейската алтернатива на чисто християнство. В пълния смисъл чисто християнство. Такова, каквото Христос показа. И аз си мисля, че има невероятно бъдеще да бъде запълнена тази ниша от хора, които имат сърце за това. Аз вярвам, че нишата в България ще започне за запълва, защото Бог е започнал това дело. Българска християнска телевизия. 20 години. 20 години. И не е спряло, а напротив, то се развива въпреки, както преди в предварителен разговор говорихме, въпреки трудните моменти, в които попаднахме, започвайки да изграждаме базата. Но не мислиш ли, че България има и по-голямо призвание? България сме долавили през годините в пророчествата, че ще носи светлина и на други народи. Благо, аз се връщам в историята и винаги има две неща в историята. Сега аз не съм човек, където винаги гледам в миналото, за да обясна бъдещето и на къде ще идеме, но има две невероятни събития в българската история. Първото е превода на Библията на тъй наречената славянската азбука, след като беше създадена. И вследствие на което до този момент ти знаеш, че Библията е била само на гръцки, била изключително и на еврейски, да. Не е имало възможност много хора да я достигнат, след като се превежда от двама български брати мисионери. След това Библията отваря вратите на изток и на север. Кирил и Методий. Да. Така че това е невероятно нещо, което България е направила.
И следващото нещо е един факт, крит толкова години наред. Това е решението на българския парламент да спаси всичките евреи, които са живели по лицето на България. И двете неща Библията говори, благословен е оня народ, извинявам се, думите, които казват, че всеки, който се моли за мира на Ерусалим, ще бъде благословен. Библията говори, който те благослови тебе, също ще бъде благословен. Така че това е едното нещо, което мисля, че са семена посяти от нашата държава, които говорят за ролята на България, може би като инструмент на Бога, дали ще е в региона, дали ще е по лицето на цялата земя. Аз не знам. Знам, че ние си имаме работа тук, както Библията каза, първо Иерусалим, Юдея, Самария и до краищата на света. И естествено пророчествата, за които ти говориш. Определено смятам, че Бог е издигнал и утвърдил доста Божии мъже тук през последните години, които биха могли с своя вътрешен потенциал, със знанията си, той е духовен, библейски и божествен капитал в съзнанието си, в себе си, да бъдат полезни на целия регион. Защото ако погледнем на Сърбия, там неверието е много, много силно, но те разбират нашия език. Македония. Македония, изключително много. Молдова, част от Румъния има румънски села, цели да. Български. Да. Аз съм бил там. И говоря само за български език. А представи си, ако Бог ни помогне да финансираме дублаж и превод едновременно, както съвременните комуникации. Така че да. Не искам да подценявам пророчествата или пък да пресилвам бъдещето на българска християнска телевизия. Но България наистина има потенциал. Виж какво благо. Всичко се започва с мечта, с видение, с слово от Бога. И имаше един такъв израз, който бях чул. Всяко нещо, което Бог поръчва, Бог си плаща за него. Ако ние сме сигурни, че сме чули Бога, ако направим стъпки, подбудени от Него, вдъхновени от Него, аз си мисля, че Той вече е снабдил за всичко, което ни трябва, за да извършим Неговата мисия. Когато каза на Мойсей, изведи моите люди от Египет, Мойсей каза как? Той му каза, сложи си ръката в пазухата, а извади я сега. Ръката беше прокажена, а пак я сложи, пак я извади. Ръката беше изцелена, каза, а сега. Като съм те накарал да направиш нещо, аз съм ти дал всичко, което си нуждаеш, за да го извършиш. И Мойсей трябваше да свикне с тази мисъл. Да ходи при фараона и да му говори сякаш, че фараон, ако не реши да направи това, което Мойсей казва, ще има последствия за това. Ти си пастор на главен пастор, основател и лидер. Сега излизаха най-различни наименования на лидерите. Но за мен ти си главният пастор на църкви ново поколение. Вие се развивате наистина с тенденциите да докосвате новото поколение. Искам да ми разкажеш как се развива дейността, как функционират църквите. Носят ли така надежда, че действително ще изпълнят мисията си? Наскоро имахте и нова основана църква в Бургас, което означава, че пределите ви се разширяват. Всичко започна с слово, което аз приех от Бога лично към мене, и беше словото готов ли си да започнеш църква в големите градове на България. И аз му казах, те са толкова много, Господи. Какво значи в големите градове на България? Имам предвид големи всички, които са над 5-6 хиляди. И тогава Бог ми каза, готов ли си всеки град, който ти вложа вътре в тебе, желание да отидеш от мене, готов ли си да отидеш да ми повярваш и да основеш църква? И аз му казах, да.
Като се казва, ако ти ме предизвикваш към такова нещо, аз ще следвам. И така започнахме. Започнахме да промножаваме себе си, ако така мога да кажа, в големите градове на България. Между другото, аз си мислех, че в момента единствено от най-големите градове на България в Варна, Стара Загора и Русе нямаме църкви много поколения. Да. И сега, нали, аз казвам, не трябва да отидем, защото просто нямаме там. Чакам Бог да ми вложи, ако това са следващите градове. Как се развиват църквите? Сега, ето аз съм тук в Ямбол с цел да посетя една от църквите, която имат вече нови пастори. Да. Сашо и Стойка, понеже Огнян Серафим отиде в Пловдив. Църквите в страната са на, срещат много по-сериозни битки, ако мога да кажа, в тяхното, за съжаление това е истината, в тяхното развитие. И развитие, и също мога да кажа, материалният натиск, който те имат в малките градове, е много сериозен. Така. И това не е нещо, да кажа, да, Бог е снабдител, Бог е техния източник, но София, Варна, Бургас са градове, и особено София, която събира потенциала на България. Те идват. Идват хора от всякъде. Там това са градове, които стандарта на живот е многократно по-голям. Така че църкви с един размер над 100 човека в София, църкви, които са с посветени вярващи, са на коренно различно място. Ако говорим, погледнем съвсем в материалната страна, сравнение с църкви в страната, което освобождава работници, повече да има по-удобни места, потенциала. Така че за мен винаги си казвам, невероятна е работата, която тия пастири вършат в страната, в тия градове. Те са в много-много по-затруднено положение, отколкото сме ние в София. Друг пример е, не искам да звуча негативно, но това е реалността. Друг пример е младите хора в тези църкви, в градовете в страната, обикновено отиват или в София, или отиват в извън България да живеят и да реализират себе си. Даже и духовно говоря да реализират себе си. В същото време аз си мисля, че присъствието на ново поколение църкви в тези градове си има своята изключително важна роля, и това е в изграждането на едно ново поколение с различен менталитет, с различна мироглед, светоглед и с най-вече с виждане за достигане и влияние в града, в който са посадени тия църкви. Сега, къде сме в момента? Благо, какво ти кажа? Този процес започна при няколко години. Uh-huh. Нямаш десетилетия за себе си. И много естествено е, когато все още са млади църквите, да имат затруднения, да имат изпитания, да имат... Но, слава Богу, че нещата се развиват. Да. И църкви да се раждат в това време е прекрасно нещо. Да. Както ние казваме, отвори се магазин Lidl, нали, знаеш го този магазин, така се познаваше, тук там и хора, магазин тук, виж какво велико нещо е, църкви да се започват по слово от Бога в градовете. Невероятно нещо. Аз наскоро бях поканил Стойка и Сашо Богданови, така че те представиха отново църква, ново поколение Ямбол. Захарин Лазаров ми беше на гости и той говори за това как е започнало всичко. И там много активно се развиват нещата. Борбата е голяма, разбира се, защото Бургас е град с много църкви. С религиозно наследство. Да, в добрия смисъл. Да, в добрия смисъл. Думата. Но Бургас е 250 000 души. Значи ние не бива да гледаме потенциала на съществуващите църкви, а да се целим на другаде.
дейността, която вие развивате в България. Знам, че имате и поддържате мисионери, и изграждате и някъде така им планувате да изграждате служения и църкви вън от страната. Два региона на света ме разпалват. Дето се казва, като изключиме България, която ми е моята земя, българче се наричам, първа радост си, нали? И истина това. Винаги гледам по патриотичен начин на България. Това е моята държава, това е моят език. Но ако говорим за други места по света, за които имам сърце, които искам да ги видя достигнати, това е Латинска Америка, испанско говорещи държави и арабския свят. Имаме църква в Алмерия, която Алмерия, Испания, това е на средиземноморската част. И те в момента водят домашни групи, много бързо растящи домашни групи в Мадрид и в Палма де Майорка. Това е което ми казаха по телефона преди около месец. За сега църквите са предимно от българи, но не само от българи. Моето желание е да не бъдат български църкви, а да бъдат църкви, в които всяка националност ще може да намери своето място, но винаги е предизвикателство това, докато не научат езика. Да. Нашите служители, които изпращаме. Точно така. Другото място е арабския свят. Има нещо толкова, което ме претегля в арабския свят. Аз съм бил в няколко арабски държави. Другия месец, ако ще Господ, ще бъдем с съпругата ми в Марокко и с синът ми. Ще прекараме малко време там. Ще посетиме също и някои мисии в тази държава. И наскоро ми гостува едно момиче, което отива, Ралица се казва, отива 3 години мисионерка в Афганистан. Ние се молихме за нея, ние изпратихме, аз се запознах, понеже тя чу за моето сърце за арабския свят. И тя ни покани да отидеме през април, аз ти казах, че през април няма да мога, но по-късно през годината в Афганистан. И аз започнах да говоря на църквата. Хей, ето тук имаме адвокати, имаме доктори в църквата, защо не дойдете и да изнесете лекция по право в университетите, работата е в университетите, където те са готови да приемат почти всеки лектор, който идва говорихи и ние отваряме вратата. Вратата на запознанства. Винаги аз бих искал да направя един лидерски курс, в който да представя Христос като един от най-спешните лидери в историята на човечеството. И в последствие на това, с студентите, които са бъдещето на Афганистан, да прекараме малко време. Никой не знаеш какво ще се роди от едни такива семена, които посееш, може да са утрешните архитекти на бъдещето на Афганистан. Прекрасно. Прекрасно. Между другото, използвах име, което казах за мисионерката, което не е нейното истинско име, защото не искахме да изкарваме много информация. Да. Ти си бил човек винаги с широко скроение, с голямо видение. Така че ние ще се присъединим да вярваме с това голямо видение за достигане на арабския свят. Разбира се, исках да те питам, ти си дойде не от арабския, но от африканския свят. Южна Африка, да. От Южна Африка. Колко време беше там и коя беше причината за твоето посещение там? И има ли интересни неща, които да споделиш накрая? Ами с няколко думи. Две седмици бях в Южна Африка. Причината да отида, много духовно ще се изкажа сега, благо. Нещото сега не е било духовно. Но вложено ми беше от Господа да отида в Африка. Силно влагане, силно желание, като че Бог ми вложи Африка. Обадих се на трима човека, които през годините познавам. Оттам дойдоха, заваляха покани направо. И аз го приех това като потвърждение, че наистина Бог ми влага да отида в Африка. Отихме с съпругата си. Можахме да видим Южна Африка от три различни светлини. Бяхме в Черна църква, в която аз направих семинар, 4 вечери семинар. Бяхме в Божия църква. Бяла? Бяла, точно това иска да кажа, в Бяла Божия църква, и също, където
Можахме да видим тази страна и след това се видях с българи емигранти от 17 години. Един от тях бивш мой съученик, който мислих, че е последният, който може да повярва в Бога. Той е спасен и новороден през тия години в Южна Африка. Който беше така радост да го видя това нещо. И това ми даде представа за страната от три гледни точки. И естествено, за мен беше голяма чест, проповядах в църква Рема. Това не е Рей Маколи, но е, те имат още една Рема църква, 5000 църква, така че аз проповядах в тази църква, която беше привилегия. Може би някои от нашите зрители са чували за църквата, една от най-големите църкви в Африка през годините. Рема църква в Африка. И в заключение това ще кажа. Нали, аз можах да послужа, можах да погледна държавата, която излиза от, както България по същото време, от апартейда. Това е разделянето на черни и бели. И Мандела е национален герой. Обичан от бели и черни. Това е човек, който след 27 години в затвора излиза, става президент. Той е бит в затвора, измъчван, излиза и примирява държавата и казва братята, бялото население са наши братя. И ако ще градиме бъдеще, ще го градиме в единство като нация. И печели сърцата на двете страни. Днеска той е 90 и няколко годишен. Той е навсякъде в града. Мандела обичан, не заради друго, ами заради това човек, който примири една нация, който можеше да се къпе в кръв след гражданската война. Но накрая, това, което искам да кажа, това, което на мен най-много ме вдъхнови от времето ми, лично мене, в Южна Африка е следното. Аз видях църква, която има огромно влияние върху изграждането и моделирането бъдещето на една държава. А аз отидох там и си казвам, църквата е толкова активно включена. Тя е глас, пророчески глас, тя е фактор, невероятен фактор за това на къде отива Южна Африка, как ще изглежда Южна Африка в следващите поколения и години. И понеже аз винаги съм го мечтал това да го видя в България. Църква, която формира бъдещето, която е глас в държавата, която е фактор във всяка една област на живота с говорител на Бога, посолство на Бога в държава. И понеже не съм го виждал, за да бъдем много честни, ние не сме там още. И затова, като го видях в Южна Африка, съвсем реално такова влияние на църквата, а наново си казах, не само, че е възможно, ами е едно от най-красивите неща, които могат да се случат в една държава. Така че бях много благословен. Това е една нова цел, която тези, които водят Божият народ, би било добре да си поставят. И когато ти ми говори за примирението, искам да завършим с твоята гледна точка относно шансовете за единство сред българското протестантство и какви са те. Защото атакуван съм много. Да. Аз съм на средата и съм атакуван много от въпроси от хора от България, от целия свят. Те казват, единството ще реши много неща и ще направи църквата голяма сила. Каква е твоята гледна? Добре, нека да го кажем. Току-що аз говорих с моят помощник, асистент Джони. Той е 23 годишен. Точно за това говорихме преди да започне предаването ни. За единството. Нека да кажа така. Ние нямаме никаква друга алтернатива, не ни е дадена на нас. Освен пътя на единството. Исус е категоричен. По това ще ви познаят. По какво? По външния вид, по начина, по който говориме, по-добри говорители, по-лоши говорители, не лоши, но да рекам, специален дар ораторски, не. Как ще ви познаят по вашето единство. Христос ще бъде разпознат, че е между вас поради вашето единство. Сега, нека да кажа аз по още по-простичък начин. Ние не сме ние не сме толкова силни и влиятелни, че да си позволиме лукса, да не почитаме, да не уважаваме и да не разпознаваме силата на единството, която ще бъде
освободена, ако така мога да кажа, между нас, когато сме събрани заедно. Или я го кажа още по-просто. Трябва да осъзнаваме, че не сме толкова силни, влиятелни, ефектни в момента, че да си позволиме лукса да не избереме пътя на единството и да не се възползваме от силата, която една единна църква може, от която една единна църква може да се ползва. Дано това звучи силно, защото искам да избера точните думи. Мисля, че това е едно прекрасно заключение на нашето предаване. Преди да кажем довиждане на нашите зрители, ще искам от теб да имаш молитва, която да предизвика единство в духовния свят и да запалим хората, които ни гледат, да станат част от борбата за единство. Защото понякога тези, които са начело, не винаги имат достатъчно ясно схващане по въпроса, но тези, които са отдолу, които са заедно, които работят и вярват заедно с своите лидери, може би да свършат една добра работа. Да. Аз това бих казал, тогава да го говоря. Това бих казал, Библията има един псалом, който казва така, колко е угодно братя да общуват заедно, да бъдат в единодушие. Това е толкова угодно, както това миро, което слизаше от Ароновата глава, по брадата му и по одеждите му, което винаги сме го тълкували така, че единство не е възможно, ако не започне от водачите, ако не започне от тези, които са призвани да бъдат пример за всичко останало. Така че молитвата ми е първо ние да избереме пътя на единството, да видим, че повече неща ни свързват, отколкото ни разделят. Да видим, че мисията е толкова голяма, делото на Бога е толкова голямо, че ние не можем един без друг. Така че моята молитва е да ни се отворят очите, за да видим, че нещата, които ни свързват, са много по-големи от нещата, които бихме ни разделили. И Боже, отвори ни очите чрез Святия Дух, за да видим, че делото е твърде голямо, за да бъде посетите на един, двама, деноминация или дар, или призвание. Но делото е всяка част от тялото, има специална функция и прави цялото тяло да функционира най-съвършено и угодно и ефективно. И накрая, Боже, аз се моля с думите, че по-угодно е покорството, слушането на Божия глас, отколкото приносите, отколкото жертвите. И ти се моли с тая молитва, Исуса, и ти ни на пъти на там бъдете всички едно. Както аз и отца сме едно, така вие бъдете едно, за да познае света, че аз съм пътя, аз съм пратеника, аз съм спасението на този свят. Така че ние приемаме сега призива за единство, ние приемаме сега подтика да се обърнем един към друг и да се хванем за ръце и да видим тая велика работа, велико дело в България, свършено за Твоя слава и за благословението на една цяла нация, българската нация. Амин. Амин. Пастор Пламен Солов, лидер на Църкви Ново поколение, прекрасно време. Ще очакваме отново Твоята поява в нашето студио. Уважаеми зрители, бъдете благословени в името на Божия Син, Господ Исус Христос, комуто ние служим със всичко, което можем. Има хора, които му служат с това, което могат да си позволят. Ние имаме огромното желание да му служим със всичко, което сме и което имаме. Нека този призив да докосне сърцата ви и всичко, което чухте, да остави трайна следа и да направи промяна към добро във вашия живот. Останете с Господа.